Здравейте, зрители на канала! В това видео ще ви покажем как да си подмените моторчето на вентилационната система, тъй като моето работеше много мудно и изведнъж предполагам, че е изгоряло. Не съм 100% убеден, но предполагам, че е изгоряло. За целта трябва да премахнете този въздуховод. Той се държи на няколко щипки от всички страни. Аз предварително съм ги махнал, като ето този тип. Като го махнете, самото моторче с двете вентилаторни перки се държи на два торкса, те 20 се развиват. Те се махат. Аз съм срязал кабелите, тъй като те са кербовани тук и няма как да направя по друг начин връзката. Трябваше да ги отрежа. Като получа новото моторче и новите вентилаторни перки по-скоро, ще използвам старите пластмаси, единствено подменям моторчето и перките. И да кажем няколко думи за нашият спонсор. Благодарим на спонсора на днешното видео, а именно магазин за авточасти, автоконсумативи и автокозметика Autogroup KP. Ако живеете в град Русе или околността, заповядайте в магазина на адрес улица 19 февруари номер 13 или поръчайте онлайн на адрес www.autogroup-kp.com. Линкове за сайта и фейсбук страницата ще намерите долу в описанието на видеото. А сега, приятно гледане! Сега ще ви покажа как да си демонтирате капаците на вентилаторните перки. То става много просто. Буквално само с побутване на тези пластмасовите палци. Освобождавате щипки, които ги държат. За целта ви трябва само една кръстата отверка. Philips 2. Запазваме, че знаем много. Има гумени втулки, дето ще си ги преберем отново, защото не знаем дали новото има или няма. Все още не сме го получили. Ето това е едно електромоторче с две вентилаторни перки. Новото идва с моторчето, с буксата, с вентилаторните перки. Ще бъде по-уско. На Терматек мисля, че беше. Така, взехме си новия мотор с новите вентилаторни перки. Той е напълно идентичен като стария, дори има нови гумени втулки, букса и следва да надигнем другата част от въздушната кутия, за да може да изкараме старите кабели, да промушим новия конектор, гуменото уплътнение и да монтираме вече вентилатора и съответно в неговите пластмаси. Ето, абсолютно едно към едно с новата. Абсолютно оригинална част. При нас компромис с авточасти не се прави. След демонтажа на моторчето заедно с вентилаторите, следва измиване на пластмасите. Ние сме ги измили много старателно, тъй като те винаги прашасват, тъй като там минава потока на въздух, пък въздуха в атмосферата е мръсен. Измили сме също и другия въздуховод, където смучи отгоре и двете капачета на двете вентилаторни перки.
Сега пристъпваме към монтажа на новия мотор, заедно с неговите вентилаторни перки. За целта тук има един жлеб, гумена втулка, която трябва да вкарате в него, и тук има един като отвор, в който се навива ето този винт. За целта ви трябва кръстата отвирка. И без опора малко трудно става във въздуха, но става. И внимавайте да не заобличи, разбира се, главата на винта. Ето това е подмяната на моторчето. Ще използваме два спрея на Мотип. Единия е за почистване на електрическите контакти от замърсяване, окиси и други, а другия е за защитаване на електрическата връзка. За първи път ще ги използваме, не е реклама, просто това са най-масово предлаганите спреове в България и по магазините във всеки град може да си ги намерите. В големите вериги ги има. Първо използваме за почистване на електрическите контакти. Като слагате такова, не е много хубаво да пускате с това изнова. Това, макар че е нова буксичка, не е лошо да се понапръска, да се почисти. Старата е задължителна. Забърсваме конекторите или буксите, както искате да наречете, едно и също. Макар че едно не е лошо. Следващото е за защитаване на електрическите контакти. Само от една проста химия се почистиха, видя ли? Между другото станаха като много. Аз не вярвах, че тези спреове работят те много. Да, е верно. Виж, без клечки, без мечки, без нищо. Отиваме да тестваме новия вентилатор. Отиваме само за теста. Правилната посока ли се върти? Смучена, да? Вътре е стана, виж. Виждам. Ето най-лесно по въздуховодите се разбира. Камера ли ста вътре, бе, брат? Че усеща се, че духа.
сега съвсем намаля. Ти е на първа. Да. Май се спрете. Давай, върти се. И то в правилната посока. И щом вкарва. Монтираме вече крайния капак. Както казах, той се монтира на щипки. Защо е разместен пак сега, бе? Да ми обясни някой. Тук ръба е плътен. Не го разбира. Ето ги щипките какво представляват, вече ги показах. Това беше от нас за днес. Видяхте как лесно и бързо можете, дори пред вашия собствен влог, да смените вентилаторчетата, които осигуряват въздухопотока в купето. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да натиснете лайк бутона, да се абонирате с камбанка, за да получавате известия за наши нови видеа. Коментирайте дали видеото ви е харесало и давайте идеи за нови видеа. И ще се видим в следващото видео, където може би най-после ще качим така дългоочакваното видео за смяна на масло на скоростна кутия. Довиждане и до нови срещи!